започваме пресконференция след двубоя. Локомотив Пловдив, Беро 1 на 2. При вас помощник треньора на Беро е Тони Липенски. Ще чуете негови коментар за двубоя и след това ще имате възможност да задавате въпроси. Заповядайте. Моя коментар да направя една рентгенова снимка горе-долу на матча, нали така. Добър вечер най-напред. Един тежък матч. Предварително знаехме, че няма да бъде никак лесно срещу отбора на Локомотив Пловдив. Особено така също времето утежни обстановката. Но все пак успяхме да победим един добре организиран, добре играещ, добре подготвен отбор. И заслужено спечелихме трети точки. Искам така също предварително да кажа, че даже сега краткото време, което имахме и говорихме в Събликалнята, просто сме изненадани как можахме да издържим физически от първата до последната минута. Момчетата бяха истински професионалисти и герои. Благодаря ви, колеги, заповядайте за въпроси. БНТ. С нещо успях да ви изненада Локомотив и затрудни. Еми вижте какво, в България надали има отбори, които не се познават, освен някое естетично ново заучено положение, какво ще се излъжим. Ние сме една шепа отбори, така че в тактически план надали ще има с какво да се изненадаме, нито ните, нито другите. В така общите единоборства, в бягането, в спечелването на втората топка, бяхме по-добре и зато и успяхме. Други въпроси, заповядайте. Позволете, да. Това, което в крайна сметка вашето внимание е съсредоточено изцяло върху шампионата. Вие сте сериозен фактор в първенството, докато те стигат целите и амбициите ви през този шампионат. Ами, вижте пак, ще ви кажа, когато и миналата година ние работим по едни и същи параметри, по една и съща схема, колкото и шаблонно да звучи, където всеки треньор, всеки колега казва, играем матч за матч. Но това е истината. Така се работи в бюро и така ще продължаваме. Не гледаме много далеч напред. Гледаме си в краката някъде да не се припъним, но уви, първия матч не можахме. И това е нашето мото. Нали? Играем матч за матч, пък какво стане накрая? Ще събираме точките. Нивата е все още дълга. Сега почнахме да я орем, така че всичко е пред нас. Други въпроси? Заповядай. Господин Липенски, казахте, че сте доволни като щаб от физическото състояние на играчите. Наистина за 20 дни пети официален двубой. Според вас ще издържи ли отбора и как виждате физическото състояние на момчетата? Еми, както и вашата колежка, да, разбирам, както и вашата колежка каза, вече изцяло сме се съсредоточили върху вътрешното първенство. Отпаднахме, за съжаление, в Дания от Брюнби. И вие видяхте, че играем през 48 часа матч. Това, на който да кажеш, никой нямаш да повярва преди мача, че ще издържим физически. Който и да е отбор. Но успяхме все пак, значи добре сме работили. За пръв път правим подготовка за 2 седмици. Но така както се казва, по принцип правя една подготовка на едно коляно, но все пак успяхме. Това доказва, че сме на прав път. И това е. Дали ще издържат футболистите? О, това 100% сме сигурни, че трябва да издържат. Нали? Зато и това е нашата мисия, това е нашата работа. Ние да коригираме, ние да насочваме, кога трябва възстановяване, кога трябва натоварване. Но щом този матч днеска много беше така възлов и важен за нас, имаме сега една седмица до следващия матч. Смятам, че ще възстановим момчета и ще ги подготвим за един хубав следващ матч. Други въпроси има ли, колеги? Благодарим ви. Успех на Бюро в следващите мачове. Благодаря.